Господине, бихте ли се представили? Казвам се Свилен Петров от град Плевен. От град Плевен. Преди два месеца, преди... Феврари, март някъде беше, феврари. Да, лекувахме. Химероиди. Химероиди. Много тежка форма. Да. Просто има големи проблеми. Дадох ви едни капсули да гълтите. Да, капсули... Билки. И само един курс прекарах, изкарах от пиене с едни пакети. Какъв е резултат? Резултата много отличен за мен. Не че се хвалял. Да. Нямам никакви проблеми, даже вече... Сега ядете люто. Ям люто всичко, я вече нямам проблеми. Няма проблеми с химорои. Сега да лекувам пък други болести. Да. Добре, благодаря ви много.